септември, промени се времето, нощните температури със сигурност, усещаме го рано сутрин. Какво ще се получава като максимални температури през деня? Ще става ли още за море? Ники по-рано спомена даже думата сняг. Да, на височина на 2000 метра и все пак думата. Аз споменах сняг не за друго, защото в социалните мрежи вече започнаха хората да се възпаляват на тема време, как щяло да ни залее, да ни потопи и така да има някакъв апокалипсис. Да. Няма такъв апокалипсис. Нормално е в средата на септември, общо взето, както беше и всъщност по дългосрочната прогноза, има един период, който е с малко по-чести валежи, с малко по-ниски температури. В следващите две седмици трябва да отбележим, че температурите рядко ще достигат стойности близки до 30 градуса. Оранжевите точки по картата отговарят горе-долу на интервала 22-27 градуса, а тези дни, в които виждаме жълти точки, там температурите ще паднат до 17-22-23. Това максимални ли са? Максимална през деня. А, максимална през деня 17. Да, което си осезаема дори октомврийска прохлада, някой биха нарекли. Заяки си е, да. Около 15-16, т.е. около първия учебен ден, дори рано сутрин, в хладни райони като Софийски, е възможно да измерим 8-9 градуса температура, което наистина си е така осезаема прохлада. Като валежи, доста драматична ще е ситуацията утре с преминаването на студения атмосферен фронт. Вторник очакваме централна, всъщност западна и централна България да бъдат обхванати от тези интензивни валежи с грамотевици и риск от градушки. А в сряда явленията ще се попренасочат малко централна и източна България, като ще обхванат, разбира се, както се вижда и крайбрежието, това за хората, които все още са по морето. Отново за тези хора, сред които се надявам да бъда и аз в края на тази седмица, по Черноморието времето става малко по-хладно, но не и лошо. Аз обичам Септемврийското море. Температурите, жълтите точки отговарят, вече споменахме, на температури по морето максимални 22, 23, 24 градуса. Тоест ще преминават, се ползва ли морето или само ще се гледа? Ами, аз смятам да се го използвам по предназначение. Водата все още държи стойности до 25-26 в днешния ден. Може би ще е по-топло, отколкото температурата на въздуха, ли? Има такива моменти, да, има такива моменти и те са особено приятни, когато навън е прохладно да се топнеш във водата. От всичките тези смущения, които виждаме на картата, отнасяща се за цяла България, по крайбрежието достига по-малка част от тях. Там нещата се развиват много по-бързо. Все така обаче по морето така леко се пообръщат нещата с по-чести периоди, с някакви локални превалявания. Горе-долу това изчерпва нещата. Тъжна работа. Ми надяваме се пък съвсем в края на септември да се вдигнат още температурите. Дългосрочно погледнато, да, дългосрочно погледнато, след този така малко по-динамичен период, отбелязваме началото на астрономическата есен на 22-ри. След това, самия край на този месец, ще се постабилизира времето с по-високи температури. Дори отново ще има стойности до 30 и малко над 30 Супер. Градуса. Октомври също така ще е по-топъл от обичайното и не с особено напоителни валежи. Продаваш ни октомври за сметка на развален септември. Опитвам така да замажа нещата. Добре. Има нужда, между другото, по морето. Има нужда от цялата тази влага. Знаем каква е суша навсякъде. Язовирите са на критични нива. Надявам се поне някои от тези валежи, които наблюдаваме, да позапълнят поне част от този дефицит на влага в язовирите, в реките и така нататък. От любопитните ситуации, като говорим за сушата, веднага искам да ви покажа кадри от пресъхналата вече река Ибър в Черна гора, са кадрите, които са заснети и които виждат и нашите зрители в момента. Реката почти на места изцяло е пресъхнала. Виждаме този момент, в който природозащитници и хора въобще заети с тази дейност спасяват рибите, където са останали. Риби на сухо, буквално. Да, опитват се, взимат ги от сухите места, пък ги пренасочват към там, някакви вирчета, където да. Все още има вода. Суша на много места, не само в България. Да. Това е тенденция на много места в Европа. Сега пък ще видим нещо друго, което вече все по-често се случва поне в Адриатика. Ще видим и воден смерч. Показвали сме карти от българското Черноморие, но тук е заснет доста зрелищно отблизо. Случва се в италианското крайбрежие, някъде по курортите. А защо се случваше това? Динамика в температури, в ветрове, при тези мощни купесо-дъждовни облаци. Има конкретни места,
в случая на Адриатическото море, но и при нашето Черноморие, по Северното Черноморие, много често се завихрят навътре в морето подобни водни смерчове. Те не са опасни, ако са много навътре в морето. Да. Обикновено, когато приближат и навлязат в сушата, обикновено се разпадат. Да. Но има такива моменти, когато могат да завихрят някой друг чадър. Бързичко се движи тези кораби, да. И последно искам да ви покажа една снимка от сателит, направена на една река в Португалия, която удивително прилича на дракон, заснета от космоса. Това е, да, ето му е главата и опашката. Това е река Оделейти и всъщност язовира, който е в долното течение на тази река, наистина така прилича си на дракон. Няма какво да кажа. Ами, Ники, благодарим ти. Такова време ни очаква през септември. Да, той ще ни апдейтва. Да, стои с чадър. Между другото, са поизчезнали чадърите, доколкото разбирам. Това е на господин Бахов чадъра. Извинявам се предварително, господин Бахов, на който откраднах чадъра от бюрото. Ще му го върнеш спокойно. Ще му го върна.